Да, Ексон. Здрасти, аз съм Красно. Зори. Божо. Ти пак ли си жълта? Да, любимия ми цвят. Работи ли всъщно, не? Ехо. Тук сме да представим учител на годината за 2008 година. Май не е това. Най-забавният учител, тук явно и видеоклипове са ни приготвили. Да. Цветан Цветанов, музика 76,8%. Честита на победителя! Чао, поздрави от Варна!